Замислили ли сте се някога как едно решение, взето импулсивно, може да разруши репутация, изградена през годините? Това, което изглеждаше като обикновен ден в луксозен бутик, се превърна в тиха игра на власт, страх и гордост, и никой там не осъзнаваше грешката, която щяха да направят. Малко хора знаят, но има скрит детайл в тази история, който променя всичко и се появява едва накрая. Милионерът мислеше, че контролира, но избра грешния човек, когото да унижи. Ако харесвате истински истории с шокиращи обрати и уроци, които остават в ума ви, абонирайте се за канала и активирайте звънеца, за да не пропуснете нито една. Влезе в бутика като човек, който не трябва да обявява присъствието си. Не повиши глас, не ускори крачка, но нещо в стаята се промени в момента, в който прекрачи вратата. Разговорите заглъхнаха във въздуха, погледите се отклоняваха, а дори дискретният звук на музиката изглеждаше по-тих. Не беше обикновена слава, това беше власт, призната без обяснение. Кой знаеше, знаеше, а кой не знае, усещаше. Мениджърът забеляза преди всички останали. Тялото му реагира преди ума му, скована стойка, автоматична усмивка, почти инстинктивна крачка напред. Това не беше просто някой клиент. Той беше човек, който не очакваше обяснения, а само резултати. Някой, който не попита, може ли да е така, а се държеше сякаш всичко вече е решено. И това създаде специфичен вид страх. Служителите се наредиха като изгубени шахматни фигури. Никой не искаше да бъде забелязан твърде много, но никой не искаше да изглежда отсъстващ. Това беше онзи вид присъствие, което кара хората да преглеждат дори начина, по който дишат. Не от искрено уважение, а от изчисление. Да направиш грешка с този мъж беше скъпо. Всички го знаеха, въпреки че никога не беше казано на глас. Той вървеше сред ара, сякаш пространството му принадлежеше. Докосваше парчетата с премерено безразличие, оценявайки мястото повече от продуктите. Погледът му не търсеше дрехи, а подчинение. И малко по малко го намери. Всяка тишина, всяка бърза крачка, всяка напрегната усмивка потвърждаваше това, в което вече вярваше. Мениджърът се приближи твърде бързо, твърде притеснен. Викаше по име, предлагаше ексклузивност, опитваше се да предвиди желанията си, но недосегаемият дори не отговори веднага. Това остави мъжа да говори сам със себе си за дълги, почти жестоки секунди. Това беше начин да си спомним кой командва там и кой просто се подчинява. Никой не забеляза в този момент, но нещо важно вече се случваше. Не в центъра на магазина, не в напрегнатите погледи, а в невидимия детайл. Този вход не беше просто посещение, беше тест. Безмълвен тест на характер, смелост и подчинение. А бутикът, без да знае, току-що беше влязъл в игра, която не контролираше. Мария забеляза тежката атмосфера, преди дори да разбере защо. Работеше там достатъчно дълго, за да разпознае кога нещо не е нормално. Напрегнатото поведение на мениджъра, погледите между колегите, онази странна тишина, която не съответстваше на такъв стандарт. Въпреки това тя направи това, което винаги правеше. Опитваше се да помогне. Не от героизъм, а от навик. Тя се приближи внимателно, с нисък глас, уважителна стойка. Попита дали може да помогне. Посочи пиеса, предложи нещо просто директно. Нищо инвазивно, нищо извън протокола. Но това беше достатъчно, за да наруши невидимо правило, което никой нямаше смелостта да обясни. Недосегаемият бавно обърна лицето си, сякаш оценяваше нещо неприятно. Погледът му не беше само укор, а откровенно презрение, един от онези, които не се нуждаят от думи, за да унижават. Когато говореше, не беше шумен или агресивен, беше още по-зле. Използваше студен, остър тон, сякаш Мария не беше на същото човешко ниво като него. Той каза, че не е искал помощ. Той каза, че определени хора трябва да знаят мястото си. Бутикът замръзна, никой не помръдна, никой не се намеси.
Колективното мълчание се е превърнало в неволно съучастие. Мария усети как лицето й гори, но запази стойката си. Преглътна отговора, който искаше да даде. Не защото се съгласяваше, а защото знаеше как работи тази игра. Да отговориш там би означавал да купиш загубена битка. Мениджърът се опита да се усмихне, сякаш беше банална ситуация. Той се извини вместо нея, без да гледа Мария в очите. Този детайл ме нарани повече от фразата, казана от клиента. Не беше просто публично унижение, беше изоставяне. Беше осъзнаване, че в това пространство достоинството е по избор и изходно. Мария се отдръпна няколко крачки с горчивото чувство, че е направила нещо нередно, без да е направила нищо лошо. Тя не знаеше, но този малък жест, простият акт на опит да помогне, току-що разкри най-сериозния недостатък на това място. И най-лошото, някой гледаше всичко това в мълчание, с твърде много внимание, за да е случайност. Елена влезе в сцената без да издаде звук, почти сякаш винаги е била там. Не избяга, не се извини на глас, не се опита да се покаже, просто се позиционира настрани, наблюдавайки клиента твърде спокойно за тази напрегната обстановка. Имаше нещо обезпокоително в начина, по който оставаше спокойна, когато всички бяха на щрек. Тя каза малко, а когато говореше, беше директен, без прекалена учтивост, без онзи покорен тон, който недосегаемият сякаш очакваше. Не използваше ласкателства, не хвалеше статуса, не се извиняваше, че съществува. Той само предлагаше обективна помощ, като човек, който третира другия като равен. И това, любопитно, го притесняваше повече от всяка грешка. Инвеститорът присви очи. Тази жена не играеше играта, която той познаваше. Нямаше видим страх, нямаше тревожност, която да удовлетворява. Елена запази стойката си твърда, погледът й беше стабилен, гласът й неутрален. Не беше явно предизвикателство, но не беше и послушание. Това беше нещо рядко в това пространство – присъствие. Мениджърът осъзна риска твърде късно. Опита се да се намеси, прекъсвайки речта на Елена с бърз, почти отчаян жест, но щетите вече бяха нанесени. Недосегаемият усети контрола да се изплъзва между пръстите му. Когато някой не реагира както се очаква, авторитетът започва да се проваля и това наранява егото. Елена не се оправдаваше, не обясни кой е, нито защо е там. Просто остана. В тишина. Спокойствието й се превърна в жестоко огледало, отразяващо несигурността на всички останали. И без да осъзнава, инвеститорът вече не оценяваше магазина или продуктите. Оцених тази жена. В този момент нещо наистина се промени. Унижението спря да бъде небрежно и стана лично. Това, което започна като презрение, се превърна в раздразнение. Защото Елена, без да повишава гласа си или да провокира, беше направила най-голямата възможна грешка в очите на някой като него. Тя не се поклони. Инвеститорът пое дълбоко въздух, сякаш решаваше да сложи край на нещо неприятно. Погледът му огледа бутика и спря на мениджъра, вече блед, напрегнат, чакащ поръчката, която знаеше, че ще дойде. Нямаше викове, нямаше скандал. Изречението излезе ниско, твърдо, натоварено с увереност. Това беше от онези заповеди, които не изискват потвърждение. Той дискретно посочи към Елена, без дори да я гледа директно. Каза, че не иска тази жена да е по пътя. Не там, не сега, никога повече. Думата «оставка» не беше нужно да се повтаря два пъти. Тежестта и вече се беше разпространила из стаята като безмълвно предупреждение. Мениджърът усети как стомахът му се свива. Знаех, че това е грешно. Знаеше, че Елена не е направила нищо друго, освен да изпълнява ролята си с достоинство. Но той също така знаеше цената да противоречи на този човек. Страхът говореше по-силно от етиката, а страхът,
Когато го завладее, обикновенно носи униформата на послушание. Някои служители отвърнаха поглед, други се преструваха, че подреждат закачалките, които вече бяха подредени. Никой не искаше да бъде следващата цел. Искането на инвеститора не беше само за Елена. Това беше послание към всички, който се противопостави пада, който стои изправен, плаща цената. Елена слушаше всичко в мълчание. Не спореше, не се опитваше да се защити, не обжалваше. На лицето й имаше странна яснота, сякаш вече беше предвидила този изход. За инвеститора това звучеше като обида, за мениджъра като заплаха, за тези, които наблюдаваха внимателно, това звучеше като подготовка. В този момент границата беше прекрачена. Вече не беше изолирана сцена на насилие. Това беше решение, което щеше да предизвика последствия. Инвеститорът вярваше, че е сложил край на проблема. Но несъзнателно току-що беше ускорил нещо много по-голямо от собствената си власт. Мениджърът стоеше неподвижен за няколко секунди, сякаш все още имаше възможност да избере друго. Погледна бързо към Елена, после към инвеститора и усети тежестта на решението да падне върху раменете му. Не ставаше дума за вътрешни правила, нито за справедливост. Ставаше дума за професионално оцеляване. И в този момент страхът говореше по-силно. Прочисти гърлото си, оправи якето си и се опита да звучи твърдо, но гласът му излезе леко треперещ. Той каза, че ще разреши ситуацията незабавно. Използваше неясни, студени, бюрократични думи. Нищо лично, нищо емоционално, все едно просто следваш процедура, а не изтласкваш някого несправедливо. Инвеститорът кимна, доволен. Не трябваше да настоявам. Вече имах това, което исках. За него този жест потвърждава абсолютната му власт. Една присъда е достатъчна и професионалният живот се пренарежда. Контролът беше възстановен, или поне така вярваше в този момент. Мениджърът се обърна към Елена, без да я гледа особено. Той я помоли да го придружи до административната стая. Избягваше да обяснява твърде много, сякаш по-малко думи намаляваха вината. Всяка стъпка към задната част на магазина изглеждаше по-дълга от обикновенно. Мълчанието между тях беше тежко, почти обвинително. Елена слушаше внимателно, но не показа изненада. Той не попита защо, не поиска преосмисляне. Той просто кимна и продължи нататък. Тази реакция разтревожи мениджъра. Очакваше бунт, плач, възмущение, но получи нещо по-трудно за справяне – спокойствие. С това решение мениджърът вярваше, че избягва по-голям проблем. Не си представях, че всъщност създавам такъв. Защото когато някой избира страха пред истината, той в крайна сметка прави място за последствия, които не контролира. И този избор пак щеше да си вземе думата. Елена тръгна към изхода, без да ускори крачка. Нямаше бързане, нямаше колебание. Всяко движение изглеждаше изчислено, съзнателно, почти символично. Междувременно целият бутик я наблюдаваше в абсолютна тишина. Не беше обикновено любопитство. Беше дискомфорт, онзи вид тишина, която осъжда колективната вина. Не я изгонваха, тя се оттегляше с нещо непокътнато. Не потекоха сълзи, не бяха отправени молби. Елена не молеше за преосмислене, нито се опита да обясни своята версия. Това обърка онези, които очакваха емоционална реакция. В такива ситуации плачът обикновенно облегчава съвестта на другите. Но отсъствието му прави обратното. Това принуждава всички да се изправят пред несправедливостта без разсейване. Някои служители усетиха буца в гърлото си. Други се преструваха, че не виждат. По-лесно е да организираш закачалки, отколкото да се изправиш срещу собствената си страхливост. Всеки там знаеше, че тази сцена не е нормална. Несправедливите уволнения обикновено са шумни. Този не го направи. Това болеше, защото беше чисто, тихо и безспорно. Инвеститорът наблюдаваше отдалеч със спокойно изражение. За него всичко беше решено. Проблемът е решен. Свободен път. Вярваше, че мълчанието на Елена е знак за поражение. Той не осъзнаваше, че тълкува погрешно.
Мълчанието не винаги означава подчинение, понякога това е просто стратегическо ограничаване. Елена спря за секунда близо до вратата. Той спокойно нагласи през рамката на чантата и пое дълбоко въздух, не за да се съвземе емоционално, а за да запише този момент. Имаше нещо във въздуха, което трябваше да се прибере. Всяко лице, всяко пропускане, всеки жест щеше да бъде запомнено по-късно. Нищо там нямаше да остане незабелязано. Мениджърът последва сцената със странно чувство в стомаха. Нещо не беше на мястото си. Вече беше уволнявал хора преди, но изходът не беше такъв. Липсваше хаос, липсваше молба, липсваше бунт. И това отсъствие започна да го притеснява повече, отколкото всяка дискусия би го притеснила. Когато вратата се отвори, звукът на външния свят звучеше по-силен, отколкото би трябвало. Елена прекрачи границата между вътрешно и външно, без да се обръща назад. Не от гордост, а от решение. Да се обърнеш назад би означавало да поискаш потвърждение, а тя не се нуждаеше от това. Този етап беше приключил, поне на повърхността. Щом вратата се затвори, атмосферата стана тежка. Бутикът беше отново в експлоатация, но никой не се чувстваше комфортно. Преговорите бяха възобновени, но принудени. Настроението на победа, на което инвеститорът се надяваше, така и не настъпи. Нещо беше счупено там и това нямаше нищо общо с пари или власт. Мълчанието на Елена започна да ехти в мислите на всички. Колкото по-малко реагираше, толкова по-очевидно ставаше насилието на акта. Беше невъзможно вътрешно да се оправдае случилото се. А когато няма оправдание, се ражда страхът. Страх, че тази история още не е приключила. Това, което никой не знаеше и може би никой нямаше смелостта да си представи, беше, че този тих изход е част от нещо по-голямо. Елена не беше победена. Той си тръгна с информация, с записи и с време. Мълчанието й не беше слабост, беше подготовка. И това би направило следващите стъпки неизбежни. Малко хора знаеха, но Елена наблюдаваше всичко това от седмици, не по очевиден начин, без да привлича внимание. Записваше детайли, които повечето игнорираха. Графици, преплетени разговори, странни решения, внезапни промени в поведението. Нищо не изглеждаше релевантно по-отделно. Но заедно те образуваха модел, който беше невъзможно да се игнорира. Докато работеше, Елена винаги носеше малка тетрадка наблизо. Понякога изглеждаше като обикновен списък, друг път като обикновен тефтер. Никой не го подозираше. В крайна сметка, кой би обърнал внимание на някой, който изглежда невидим за очите на властта? Точно това беше нейното предимство. Подценяването отвори всички врати, записваше имена, дати, фрази, произнесени с нисък тон, заповеди, които никога не бяха формализирани. Той записваше кой командва и кой се подчинява без въпроси, кой е спечелил и кой е бил заглушен. Всеки детайл беше запазен прецизно, не за отмъщение, а за яснота. Елена знаеше, че слабо документирани истини често се заравят. Поведението на инвеститора не беше изненада за нея, преди имаше знаци. Малки епизоди на завуалирани обиди, нестандартни искания, кръстосани коментари. Нищо достатъчно явно за изолирано осъждане, но достатъчно за тези, които знаеха как да наблюдават. Елена разбра рано, че този мъж не е изключение. Беше симптом. Мениджърът също не избяга от бележките. Елена забеляза модела на страха, решенията, взети за да угоди повтарящите се пропуски. Той не беше жесток по природа, а страхлив по избор. И това за Елена беше също толкова важно. Системата не се поддържаше само от силата на един човек. Тя се поддържаше от подчинението на мнозина. Всяка написана страница беше написана спокойно, без видими емоции. Елена не пишеше в моменти на гняв. Писах, когато всичко изглеждаше твърде нормално. Защото там злоупотребите остават незабелязани и именно в този момент истината обикновенно се крие най-добре.
Когато напусна бутика онзи ден, Елена вече знаеше, че не е без оръжие. Това, което изглеждаше като празен изход, всъщност беше стратегическо отстъпление. Тя носеше повече от неприятни спомени, той носеше факти, а фактите, когато са добре организирани, променят всеки разказ. Най-любопитното е, че никой никога не е питал какво е записала. Никой не проявяваше интерес. Всички бяха твърде заети да се опитват да угодят на най-шумния крещящ. Тази колективна небрежност беше най-голямата грешка, защото Елена никога не е писала, за да бъде прочетена от колеги. Той я написа, за да бъде прочетена от тези, които наистина решават. Тази нощ, далеч от бутика, Елена организира всичко внимателно. Разделяше събитията, свършваше информация, преглеждаше графици. Всеки детайл потвърждаваше това, което вече подозираше. Това не беше изолиран случай, беше структурен модел, а моделите, когато бъдат разкрити, събарят повече от хора. Това, което изглеждаше като обикновена тетрадка, сега набра още едно тегло. Не беше личен изблик, беше безмълвен досие. И този материал скоро ще излезе от анонимност. Въпросът вече не беше дали нещо ще се случи. Тогава и кой би бил готов да се изправи пред истината? На следващата сутрин телефонът звънна твърде рано, за да е случайност. Името, показано на екрана, не беше известно, но тонът на гласа от другата страна беше ясен още от първото изречение. Нямаше директно обвинение, нямаше дълги обяснения. Просто официална молба да присъствам на среща. Законно. Утре. Незаменимо присъствие. Елена слушаше в мълчание без да прекъсва. Записа часа, мястото, името на обаждащия се. Думата «спешно» беше казана внимателно, почти като предупреждение. Не звучеше като възможност, звучеше като капан. Срещи, свикани по този начин, рядко носят добри новини. Поне така мислят всички. От другата страна на града менеджерът получи подобно обаждане. Сърцето й биеше учестено, преди дори да разбере защо. Гласът беше учтив, професионален, студен. Те информираха, че изпълнителният директор ще присъства. Това накара кръвта да се стегне. Когато се появи върхът на иерархията, това е, защото нещо е излязло извън контрол. Инвеститорът също беше повикан. За него това беше нищо повече от бюрократична досада. Вярваше, че това ще е просто формалност, може би молба за уточнение, нищо, което да не може да реши с влияние и присъствие. Той беше преживявал такива срещи преди. Винаги излизаше невредим. Посланието беше ясно за всички. Появи се. Не беше покана, не беше предложение, беше обаждане. И това промени тежестта на ситуацията. Никой от тримата не спа добре тази нощ. Всеки по различна причина. Един от страх, друг от арогантност и Елена от стратегия. Тя преглеждаше всичко спокойно, не добави нищо ново. Той не драматизираше, той организираше само това, което вече съществуваше. Разделяше документи, бележки, записи. Нямаше бързане. Тези, които бягат, обикновенно правят грешки. Елена знаеше това. Знаеше също, че тази среща няма да бъде като предишната. За менеджера срещата изглеждаше като безсрочна присъда. Опита се да убеди себе си, че е направил това, което се очаква. Но нещо настояваше да го тревожи. Мълчанието на Елена започваше да придобива смисъл. И това го плашеше повече от всяка конфронтация. Инвеститорът, от своя страна, не промени рутината си. Вечеряше добре, спеше уверено, мислено преглеждаше авторитетни речи. Той никога не беше обмислял, че може да има нещо скрито. За него властта винаги е решавала всичко. Именно поради тази причина той никога не се е подготвил за обратното. Когато дойде денят на срещата, никой не знаеше точно какво да очаква. Но едно беше сигурно – това решение не беше взето случайно. Нещо щеше да бъде поставено на масата. И когато това се случи, няма място за версии, само за факти. Заседателната зала беше твърде голяма, тиха и студена, за да утеши някого. Дългата маса, тъмното стъкло на прозорците
и премереното осветление създаваха атмосфера, която не допускаше импровизация. Не бяха обсъждани мнения. Там се взеха решения. Всеки заед стол носеше различна тежест и всеки го усещаше, когато влизаше. Изпълнителният директор вече беше там, когато пристигнаха другите. Не стана, не се усмихна, не направи представяния. Той просто посочи с дискретен жест къде трябва да седи всеки от тях. Мениджърът усети как ръцете му се потят. Инвеститорът запази уверена стойка, кръстосвайки ръце, сякаш доминираше над обстановката. Елена седна тихо, внимателно поставяйки куфарчето на масата. За няколко секунди никой не каза нищо. Мълчанието беше умишлено. Стара техника за дестабилизиране. Инвеститорът беше първият, който го наруши, опитвайки се да движи разказа. Той коментира случилото се в бутика по неясен начин, минимизирайки епизода и третирайки всичко като недоразумение, твърде малко за тази стая. Изпълнителният директор слушаше, без да прекъсва. Той не беше съгласен, не се противопоставяше. Просто остави инвеститора да говори, докато не остана нищо за добавяне. После насочи поглед към управителя. Той попита дали тази версия съответства на фактите. Мениджърът се поколеба. Отговорът беше кратък, несигурен. Нито напълно потвърдено, нито отречено. Тишината отново се разрастваше. После изпълнителният директор погледна към Елена. В погледа нямаше враждебност, но имаше внимание. Попита я дали иска да добави нещо. Елена не отговори веднага. Той отвори куфарчето спокойно, подреди документите на масата и пое дълбоко въздух. Този прост жест промени енергията в стаята. Тя не повиши тон. Той не го обвини. Той не произнесе емоционална реч. Той току-що започна да представя плочи, дати, часове, имена. Ситуациите са точно описани. Обстановката ставаше тежка, тъй като всяка информация се вписваше в другата. Това, което изглеждаше като изолиран епизод, започна да разкрива нещо по-голямо. Инвеститорът се опита да прекъсне, но беше спрян с жест от изпълнителния директор. Това вече не беше открит разговор, беше изложба. И всяка страница, извадена от папката, разглобяваше част от разказа, който той смяташе за солиден. За първи път увереността му се разклати. Мениджърът свали очи. Той разпознаваше всяка описана ситуация, знаеше, че всичко е истина. И в този момент той разбра, че най-голямата грешка не е била да уволни Елена. Подценяваше я. Залата за силите започваше да сменя собственика си. И всички там го осъзнаваха. Нищо все още не беше официално обявено. Не беше обявено решение. Но едно нещо вече беше ясно. Тази среща не беше свикана, за да чуе оправдания. Тя беше призована да разкрие нещо, което беше скрито твърде дълго. Елена затвори куфарчето спокойно, сякаш завършваше само първата част от разговора. Тишината, която последва, вече не беше напрегната, беше тежка. Изпълнителният директор се облегна назад на стола си, скръсти ръце и спря твърде дълго, за да бъде небрежен. Тази пауза каза повече от всяко изречение. Нещо все още не беше казано. И всички го усетиха. Тогава Елена проговори отново, за първи път без да чете нищо. Тя каза, че тези бележки не са били направени като служител. Думата «служител» излезе с изчислена тежест. Инвеститорът се намръщи. Мениджърът погледна нагоре, объркан. Въздухът в стаята променяше температурата едновременно. Елена обясни без да бърза, че присъствието й в бутика е част от по-голямо споразумение. Вътрешен период на наблюдение, поискан месеци по-рано. Нищо импровизирано, нищо лично, всичко е документирано. Тя не беше там, за да продава дрехи. Бях там, за да оценя структури, поведения и тихи рискове, които не се появяват в официалните доклади. Инвеститорът се засмя кратко и нервно, сякаш се опитваше да дисквалифицира абсурда, но смехът утихна, когато изпълнителният директор кимна. Той само каза, че договорът на Елена е регистриран в борда, че самоличността му никога не е била разкрита чрез стратегия.
и че тази среща съществува именно заради това. Мениджърът пребледня. Всичко започна да си идва на мястото твърде бързо. Въпросите на Елена, неутралната стойка, премереното мълчание, нищо не беше случайно. Той не беше уволнил служител, прогоних един инвеститор. И не просто някой, един от тези, които решават бъдещето на тази операция. След това изпълнителният директор беше откровен. Той информира, че поради представеното договорът с инвеститора е спрян. Незабавен одит, пълен преглед на управлението на бутика. И скоро ще бъдат обявени структурни промени. Нямаше място за преговори. Това не беше емоционално наказание, това беше техническо следствие. Инвеститорът се опита да реагира, да спори, да използва влияние, но думите загубиха сила преди да стигнат до края на изреченията. За първи път той не контролираше стаята. Силата, която винаги е работила отвън, нямаше стойност вътре. И това го разруши повече от всяко директно обвинение. Елена отново остана мълчалива. Нямаше триумф на лицето му, нямаше явно удовлетворение, само спокойствие. Не трябваше да казва нищо повече. Резултатът говореше сам за себе си. Грешката беше, че не съм унизил някого. Беше да го направи с грешния човек, някой, който наблюдаваше всичко отвътре. Мениджърът осъзна твърде късно, че страхът го е довел до най-лошия възможен избор. Опитвайки се да угоди на грешната власт, той загуби уважението на кралската власт. И този вид загуба не се коригира с оправдания, само с последствия. Когато срещата приключи, никой не беше невредим, но само един падна при свободно падане. Инвеститорът дойде, мислейки, че той е по-отговорен от мениджъра. Той си тръгна с разбирането, че никога не е бил на върха. А Елена, която беше напуснала бутика в мълчание, сега беше преработила всичко без да повишава глас. Всичко започна с импулсивен жест, маскиран като авторитет. Един човек вярвал, че властта е да вдигне гласа си, да наложи страх и да отхвърля хората като препятствия. През цялата история сме виждали как мълчанието е било подценявано, как достоинството е било бъркано с слабост и как решенията, взети от страх, в крайна сметка налагат твърде висока цена. Мери беше унизена без причина. Елена беше отстранена без обяснение. Мениджърът избра да се защити. Инвеститорът мислеше, че той е отговорен за всичко. Но в крайна сметка стана ясно, че истинската сила не е в тези, които викат най-силно, а в тези, които наблюдават, регистрират и действат в правилния момент. Най-голямото откритие не беше само позицията на Елена. Това беше урокът, скрит зад всичко това. Когато някой действа арогантно, мислейки, че е над всички, той почти винаги игнорира тези, които наистина имат визия за цялото. И тази грешка обикновенно е необратима. Колко пъти несправедливите ситуации сякаш завършват с мълчание, но всъщност те просто се подготвят за по-голям резултат. Не всеки изход е поражение. Понякога е въпрос на стратегия. Понякога това е началото на обръщането. Ако тази история ви е накарала да се замислите, абонирайте се за канала и включете известията, за да не пропуснете други истински истории, пълни с обрати, сила и уроци, които остават с вас дълго след края на видеото.